Започваме тренировката за ходила и глезени. Преди всичко отново ще направим упражнение за дишане, за да нормализираме нервната система. Ще застанем на колене, ще поставим едната ръка върху челото си, с другата ще направим сламка или фунийка. Вдишваме 6 през носа и издишваме 8 през устата. Общо 4 пъти. Първото ще направя с вас, след това ще продължа да броя. И така, застанете на земята, едната ръка под челото, другата като фунийка на устата. Вдишваме за 6 през носа. Издишваме за 8 през устата. Продължете да вдишвате за 6 през носа. 4, 5, 6. И да издишвате за 8 през устата. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 през носа. 3, 4, 5, 6. Издишваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 през носа. 3, 4, 5, 6. Издишваме през устата. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продължаваме с масажа на ходилата. Вземете си топчето и започнете да разтривате едното ходило. Направете го около 30 секунди и не забравяйте тежестта на опорния крак да е в петите. Когато масажирате крака, нека той да бъде точно под вас, а не пред тялото. Сменете крака. Напомням ви да дишате равномерно, проследете да не би случайно да задържате въздуха, което при повечето ангажирани хора и хора с много ангажмент е проблем задържането на дъха. Така, от тук ще продължим с баланс на един крак. Застанете на десния си крак, вдигнете се върху възглавничката и балансирайте. Може да използвате опора, ако вече нямате нужда от опора, може да опитате да пуснете и само лекичко да се подпирате. В един момент, разбира се, е важно да започнем да балансираме и без да се подпираме, но това може да отнеме много време. Може да забележите също и, че двата крака са различни. Ще го направим и с другия крак. Може с единия крак да ви се получава по-лесно, с другия не чак толкова. Напомням ви, че това упражнение е изключително важно за хората, които бягат редовно, а дори не редовно, тъй като техниката за правилно бягане преминава от предната част на крака към задната. Предната част на крака поема земята, така че това е много важно. Да можем да балансираме. Добре. Продължаваме тренировката за глезени със следващото упражнение, което е разтягане на прасеца. Вземете си хавлийката и стъпете с едното ходило върху нея. Другото ходило се намира на нивото на разтягането, на разтягания крак. Тоест, двете са пръстите на двата крака или са равни. Ако не усещате достатъчно разтягане, преместете свободния крак напред, влезте в разкрач, но не забравяйте да държите тежестта си назад. Мавайте таза да не отиде напред и се постарайте също така таза да гледа напред, да не е изкривен някъде в страни. Продължете да дишате равномерно. И след около 20-30 секунди сменете крака. Тук отново може да забележите, че има разлика в двата крака.
изберете. Дали имате разтягане в крака, ако не, може да изнесете свободния крак леко напред, като задържите таза върху петата на разтягания крак. Отново ще задържим 20-30 секунди, като продължаваме да дишаме равномерно. Последното упражнение за ходилата е навеждане с напът напред и вдигане на ръцете нагоре. Заставаме на левия крак. Навеждаме се в права линия. Стъпваме в напът напред и вдигаме ръцете си нагоре. Освободете дишането. За тези от вас, които навеждането вече е достатъчно стабилно, може да изнесете ръцете си напред, дори и при самото навеждане. Ще направим още две повторения. Общо по 6 на крак. След което ще сменим с другия крак. След две повторения. Продължаваме с масаж на глезените. С свит юмрук започнете да раздвижвате тъканите около глезените си. Знаете, правим това, за да подобрим потока на течности и съответно функционирането на ставата. Масажираме и втория крак. След което ще направим упражнението за хидратиране на глезените. Сядате на единия крак, изпъвате пръстите назад и се изправяте. След това отново сядате и се изправяте. Още два пъти. Последен път. След това сменяме. Ще го направим на другата страна. Внимателно седнете, запазете прав гръб и се изправете. Продължете да дишате равномерно. Последен път. Чудесно! Следващото упражнение е активиране на глезените напред и в страни. Заставаме върху десния крак, попираме се някъде. Избутваме коляното напред, пред пръстите на краката и тежестта на гърба отива назад. Петата остава на земята. След това се изправяме. Първоначално бутаме крака право напред, след което го избутваме в дясно. След това отново бутаме напред и по диагонал в дясно. Общо 6 такива повторения. Усетите как глезена се стимулира не само отпред, но и отстрани. Последно повторение. След което ще направим същото упражнение и на другия крак. Тук ви напомням, че е важно опорната пета да остане на земята.
последно повторение. И сме готови с активиране на глезена. Последното упражнение, за него ще ви трябва някаква височина. Ще използваме едно детско столче. Ще сложите задния си крак на тази височина. И сега, последната седмица потъвахме и се изправяме. Сега ще потънем леко и ще започнем, ако това е десния ви крак, да се пресягаме в дясно, като едновременно пускаме ръцете напред в десния диагонал, а избутваме таза назад в ляво. Хубаво се застопорете върху задния си крак и ще усетите как започва глезена ви да се стимулира в различни посоки. 4 повторения на едната страна и след това ще направим 4 повторения с другата страна, с другия си крак. Аз ще трябва малко да се преместя от тук, за да имам място. Ето сега имам повече свобода. Чудесно! С това тренировката за ходила и глезени приключи.